кар център, тук биш в Кино Левски. Трябва да питаме Ана Узунова, тя вероятно има списък точен с всичките ни такива. А, има. Такива. Има. Ние уволнихме Ана Узунова. Уволнихме ли? Да. Ма аз това не съм участвал в това уволнение, защото как без мен ще уволнявате? Така. Я малко да ти питам аз. Един глас за това. Ти си един глас. Един, ама стой колко кила? Добре, сега. Един глас. Сега, добре, можем ли да приключим с неуредиците и да произведем новина? Готови ли сме за едно събитие европредседателско? Свързано изцяло с европредседателството. Приятели мои. Само с витове за хомосексуалисти. Само. И за вегани. И за четвъртия пол и така нататък. Да бъде едно контра председателство, контра представление. Да. Тогава трябва да бъде с бекон. Как? И с хетеросексуални. А, имаш ли да почерпим? Да. Почерпим. Гледах една много хубава поредица има по National Geographic за храната. И такъв близък кадър на един тиган. В тигана шляпва три бекончета, но направо се напълно устата. И една там от участничките казва: а това е убиец на вегани. Верно, да. Тия дето лежат окървавени по витушка. Ай, страшна работа. Не, имаше такава история, дето един казва: аз, братле, мисля да стана веган. И що па веган, бе? Лейка ми хомосексуалист ме е страх. Може да ме боли бирника. Келнер, какъв е този коктейл? Кокосов той... Ето кокоса почти не се усеща. Да, това беше готино. Една мацка така върнала кафето, че и миришало на той. Средина донесла второ, тя и не го върнала. След това каза: я хой си изми ръцете. Добре. Тук влиза Диана Камберова по темата веднага. Добро утро, приятели мои. Доказано от живия живот е, че след секс настроението се подобрява. Нали, това е общ факт. Извод. Доброто настроение се предава по полов път. То нали било най-трудно да се намери четвърти за карти и втори за секс. Точно така. Значи, откъде да се заразиш? Уважаеми приятели и кандидат членове на нашата партия, на следващото ни представление, което ще бъде съвсем скоро, след 4-5 месеца, се надявам да дойдете голи, полуголи на представлението, защото доброто настроение се предава по полов път. Да си разменим добро настроение. Да размениме добро настроение като луди. Мали! Добре, ни евролудорани. Ама ти си така, ти питаш това, ние говорим за представление, ама да шкумбата не сме питали. Шкумбата, защо трябва да го питаме? Председател. Той е винаги готов. Да. Той е пуск на Шусо. Той, да не е за, той е за втория лифт на Банско в момента. Той е на Шусо от Банско и готов, която и зала да му казва. Това сега като ще правим европредставление, ще трябва да се обезкусмиме, бе. Аз предлагам всеки да си избере една част от тялото, която да обезкусми и да я покаже на сцената. И това ще стане като ония вид, на мене ми се паднах. Аз няма да игра. Аз няма да игра. Се тегли без клечки. Абе, аз това сетих за тая. Това е стара история за самолета катастрофа. Виж каква асоциация направих. Пада самолет в пустинята Сахара, оцеляват двама и си горели. Страшна катастрофа. И голи, пече ги слънцето, няма сянка, самолет е изгорял. И сега те си чудят да седат, да чакат да дойде помощ, да търсят оазис. Да, какво да ни решават да тръгнат. В крайна сметка, какво толкова? Един е казал: колега, много ми е удобно да ти го кажа, ама много се притеснявам да не ми изгори туя. Мамка му и той много е чувствителен на слънце. Дай да го прибереме да стои там на едно тъмно място, да не стане някоя беля с то стои. И се подредили в колонка, върват и по едно време предния спира и казва: чакай, дай нека си да влезе в крачка, защото ти си мембеш. Тази история е адски несправедлива, защото трябва... Е, несправедлива е. Трябва да погледнем от другата гледна точка. Човека не стига, че е добър, не стига, че му прибира на тъмно място това, а неговия? Неговия по-държелив на слънце. А може да не обряза. Не се задава този въпрос. Иван Плочев, кои сте вие, бе? Ние сме четиримата конници на апокалипсиса. Чума, война, глад и смърт. А какво е това изрод с вас, бе? Той е понеделник, стажанте. А, браво. Добре. Е, това е много добро. Иван.
да бъде той. Да, някакъв там умрял човек и се подредил да разпредели го за рая. И опашка пред една врата, на вратата пази ангел, един по един влизат, които ще извадят вътре някакви страшни кресъци. И той ново представилия се отишъл при ангела, брато, какво става вътре, бе? Той вика и тук, в тази стаичка, то това е вика кратичко, правим две дупки на гърба за крилцата и една дупка на главичката за ореола. Той каза, аз не искам такива неща. Да преживявам, аз искам фада. Той каза, може, може, ама там бъд. Той каза, аз дупка за мбане си имам. Нема нужда да ми разпробивате. Да. Захари, да припомня един, понеже сме дали кафе, за кафе е анекдот. И тук да поздравим Тошко от Кълъмбъс, най-доброто еспресо. На, най-доброто еспресо, да. Тошко, добро утро, яко кафе. Да, че ни прати Дарик еспресо блен за събуждане. Едно кафе с 9 захарчета, моля. И сервитьора, някакъв идиот, нали? И се пошегува. Е, що да не го направим с 10 тогава? Обичам леко да ми нагарча. Един е такъв, живее с друг такъв. Двамата много така им върват добре нещата. Но вие знаете, дългата връзка малко изчерпва секс, има нужда от разнообразие. И те как се разнообразили, така си измислили вариант, нали, фуника в така? Там, дето он е скрил страхливи от слънцето смог. И да му налива кафе в допарата. И този, който е с фуниката, казва... И той казва, скъпи, да не е горещо. Аз го проверих, така е, не, много е горчив. Какви мастори има, а? А това не е ли такова обратна клизма или нещо такова? И тя няма обратна клизма, тя има една клизма. Какъв е подходът там? Какво значи обратна клизма? Пъха се тръбичка, налива се водичка. А то се налива, не се отлива. Вътре се налива водичка и когато там една специална структура на дебело черво се разшири, се предизвиква измиване. Така, как да кажа, позив за излизане навън. Това е целта на клизмата. Ама после излиза това нещо. Е, така да, това е целта, не да влезе и ще остане там 2 месеца. Да. С вода ли се прави? И с най-различни неща може разпор, да се прави. С шампанско може. С каквото пожелаеш, може и с кафе, както разбрахме. Вероятно, ако е сконцентриран алкохол, може ти пари на хемороида, но не знам, не съм пробвал. Но целта е прочистваща, маха токсините, шлаките и на клетъчно ниво прочиства имунната система. Шуслерови соли става ли? Има една такава процедура, която се нарича хидроколонотерапия, което е всъщност клизма с компресор. Вкарва вода, вади вода, шуслерови соли, вкарва разни други хъпчета. Сериозна процедура, нали? Не. Сериозна процедура, да. Има центрове, в които го предлагат това. И тръбичката е прозрачна, да мога видиш точно какво излиза. Дали си ял грах вчера или... Но сланината не се вижда, уважаеми слушатели. Не. А ползва ли се тази процедура много? Еми, са твърдат, че някой я ползва, знам ли. Така, продължаваме. Защо мълчахте? Не, мълчахме се. Не, аз погледнах тук един... Защото така леко се пристегнахме с колегата вече. Като да вземе висок тон, нали знаеш? Той там ли се стега за висок тон? Е, как бе? Нали знаеш певеца като пее, петела като пее? Какво прави? Какво прави отзад това? Стиска така, така правих. На петела? Да, може да... Кога го гледахте на петелата? Понеже ние така. Имате. Може да удреже такова. Ламарина. На кокошката човката. На кокошката човката. Тя пъс, що прави човката там, майде. А ламарината какво време? И то на петела не му се вижда цвайте речето, бе. Абе, вижда се, ако му дигнеш опашката, се вижда. Ама той... Там, петела... А той ще е съгласен да пее, ако му дигаш опашката. Абе, сега така образно си го представим. Абе, вижте, ако петел е мъжки. Обратен... Ако петел е мъжки. Ми някой друг петел ще му подига опачката, какво като обратен. Да не е само за хората това. В секс шоп, пише Михаил Димитров. В секс шопа, извинявайте, да имате презерватив с дъх на узо. Това е поздрав за Леопард Трейдинг. Да. Имаме, отговаря фармацевтката, но днес не е на работа. Да, съпругата се обажда след работа на жена си и казва, какво да взема, банани или ягоди? Ох, ти си по-зеленчук, така казва, не, в аптеката съм. В аптеката съм. Какво ти се такова днес яде? Учителката, деца, днес ще учим буквата Х. Кой от вас ще каже дума с буквата Х? Аз
Не, Иване, не ти. Още не си довел баща си за буквата П. Иван, ще се сетя. Да. Има такива на дадарени. Живи и здрави. Иво Бекяров ни припомня най-стария история, стара колкото света и колкото потопът. Мравояда попитал Ной. Кажи честно, две мравки ли си качил само? Ай, това е много хубаво. Стара колкото света. Мъж влиза, Димитър Бонев чета без редакция. Димитър, има какво си написал. Мъж влиза в аптеката, купува си пакет презервативи, плаща и излиза. На улицата хвърля пакета с презервативите на земята и почва да ги тъпче ожесточен. Трупат се граждани и питат: какво става? Защо правите това? Ми нищо особено, преди две години по този начин отказах цигарите, отговори мъж. Това за бабата, дето купила чехли на дядото, тази история на шкумбата е много сладка. А, какво беше? Го дето я опаковали, няма от какво да опаковали, опаковали от кутийка от презерватив, да не ги носи така. И седнала в рейса за селото си пътува и някакво момиче ги и бабо. Кутийката пише 1000 презерватива. Ти зареждаш дядо, да? Да казва, а, зареждам аз. Той как шляпа за един месец ги изстрил. Зареждам аз. Виж, какви има хора. Да. Дето... Знаете ли как е запек на испански? Как? Много е романтично. Естренемиенто. Само в испански пише Биляна, думата запек може да звучи толкова романтично. Естренемиенто. Да. Така. Но дали наистина това е запек? Я го провери Google. Е, ще го проверя. Мъж се прибира от запой, жена му го посреща с метлата, мъже пада на колене, сплита пръсти за молитва и казва: моля те, не отлитай за последен път. Като каза запек, някакъв човек с такъв проблем, опита се да изкара камъчето, нали, там в... това се бави в туалет, не излиза бързо. Жена му вижда, че под вратата свети на туалетната да пести ток, защото нали, ток са го повишават за бизнеса, щак, и отвъд се чува кански рев, не човешки рев. Тя веднага пали и каза: какво става, Пешо? Той към мръсницо! Реши, че са ми се пръснали очите! Да плиснат на вратата очите, представяш? Отзор! Да, Тинка Радове, нали, голяма испанка, тя щяла да провери дали не испански е така. Да. Тя слуша. То симплименто ли беше? Екскременто! Или но екскременто! Екскременто каменач! Добре, завършим с една мъдрост. Започнахме с кино и да завършим с кино. Ако някой ви каже, че книгата е по-интересна от филм, значи никога не съм оправили свирка в кино. Хайде да се кажа.